Договорката между ГЕРБ и патриотите е за увеличение само на минималната пенсия. Това заяви пред БТВ бившият министър на финансите Владислав Горанов. Парите на останалите възрастни хора няма да се вдигат пропорционално. Намеренията предизвикаха недоволство сред пенсионерите и остра критика на експертите. Мария Ванкова по темата. Добър вечер, Мария. Добър вечер. Пред БТВ Горанов потвърди, че с Обединените патриоти са се договорили минималната пенсия за стаж и възраст, която в момента е 161 лева и 38 стотинки, да се увеличи на 180 лева през юли тази година и на 200 лева през октомври. Това увеличение само на минималната пенсия ще доведе до там, че забележете, почти 40% от пенсионерите ще бъдат с минимален размер, без значение кой какъв принос има към осигурителната система, т.е. какъв стаж е имал и какви вноски е правил. Това, според експертите, е несправедливо и ще доведе до още по-голямо недоверие на хората в системата, съответно до отлив на осигуровки. Снежана е на 71, с пенсия малко над 200 лева. Продава дрехи, за да свързва двата края. Твърди, че с колкото се увеличи минималната пенсия, с толкова трябва да се увеличат и останалите. Иначе, минималната ще стане почти колкото нейната. В предизборните кампании всеки казва 300 лева, 500 лева, 1515 лева и така нататък. След като минат изборите вече става, ама нема пари откъде. За да се вдигнат всички пенсии еднакво, трябва да се осигурят допълнително около 1 милиард и 800 милиона лева годишно. Увеличение само на минималната изисква 100 милиона лева допълнително за тази година и по 280 милиона за следващите. Да, има определени слабости в едно подобно решение, тъй като създава увеличение само на част от пенсионерите, но това беше приоритетът, който заедно успяхме да постигнем с Обединените патриоти, за да имаме едно стабилно управление. Експертите твърдят, че подобно вмешателство в осигурителната система е опасно. Нарушава основните й принципи – равнопоставеност, солидарност и автономност. Не може с едно решение, и то едва ли не от това зависи правителството, да се влезе в осигурителната система и да се нарушат тези принципи. За Николета, която учи за страховане, осигуряване и финанси, най-тежкото последствие от това решение ще е още по-голяма загуба на доверие в системата. Може да ги обезвери още повече. Всеки би си задал въпроса. Какво от това? Утре не ме засяга. Увеличение на минималната пенсия ще доведе до увеличение на най-ниските пенсии за инвалидност и наследствените, тъй като те зависят от нея. Размерът на социалната пенсия за старост, който в момента е 118 лева и 14 стотинки, се определя с решение на кабинета. Пряко не зависи от минималната пенсия, така че дали социалната пенсия за старост ще се увеличи заради готвеното увеличение на минималната пенсия, не е ясно. Очаква се и преразглеждане на инвалидните пенсии. Пред БТВ бившият финансов министър Владислав Горанов заяви, че има съмнение, че част от тях се отпускат незаконно. За реформа в системата на ТЕЛК обаче се говори от години без резултат. Мария Ванкова, благодарим ти.